Това видео ще реагирам на победата на Милан над отборът на Манчестър Юнайтед. Това е приятелски матч. Да, разбира се, играе се за някаква купа там, но приятелски матч. Рубен Аморим за първи път срещу Манчестър Юнайтед, както го уволниха преди няколко месеца. Както знаете, сега е менеджер на отборът на Милан и сега ще изгледаме вчерашната победа на неговия отбор над Манчестър Юнайтед. Това е последната контрола за Манчестър Юнайтед преди началото на новия сезон в английската висша лига, така че започваме. Видеото е 4 минути. Милан са победили с 4-2. Аз гледах матча до 70-та минута, след това имах работа, не успях да догледам последните 20 минути, но това, което ми направи впечатление е, че Рубен Аморим. Това, което прави Рубен Аморим с Милан е скандално. Това, което мога да ви предиктна, е, че Милан ще спечели италианската серия А с Рубен Аморим. Просто играта, която играят Милан с Рубен Аморим е скандално добра. Буквално разбиха Манчестър Юнайтед. Аре, пускаме видеото, за да видим най-добрите моменти от вчерашната победа на русонерите. Минутата е първа, Патрик Дорго там напред в наказателното поле, стрелят там, вратара на Милан спасява и тук обаче следва корнер за червените дяволи и след малко ще видите какво се случва на този корнер. Центриране от Бруно Фернандес и обичайното Хари Магуар вкарва за 1-0. Нов сезон, същия Манчестър Юнайтед. Гол на Хари Магуар и асистенция на Бруно Фернандес. Но в 8-та минута грешка там от състава на Манчестър Юнайтед. Това е Рубен Лофтъс-Чик, който стреля. Страхотно спасяване там на Сен Ламес, но да. Минутата е 15-та, това е Чукуезе в наказателното поле. Изстрел отново на Лофтъс-Чик. Много спасяване там на Сен Ламес. Между другото, Сен Ламес направи 4 или 5 много добри спасявания. Сега грешка в средата на терен за Манчестър Юнайтед. Ето го паса там към... Това е новото попълнение на отборът на Милан. Подава там към Чукуезе и Гонсало Рамос, който идва от състава на ПСЖ за 80 милиона. Много добре, тук не се излукоми. Вместо това подаде там към Чукуезе, който направи резултата 1-1. Между другото, скандално впечатление ми направи Гонсало Рамос. Много е добър. Сега атака за Манчестър Юнайтед. Минута е 39-та. Патрик Дорго пропуска топката за Бруно Фернандес, който стреля с левия крак. Капитана на Манчестър Юнайтед стреля без никакви проблеми там обаче за вратарът на Милан. 40-та минута на матча. Тук грешка там в разиграването на отбората на Милан. Юри Тилеманс вече може да стреля, но преди това беше фаулиран. И съдята отсъжда дуспа в полза на Манчестър Юнайтед. Дуспа в полза на Манчестър Юнайтед, която ще бъде изпълнена от Бруно Фернандес. Тук е чиста дуспа, няма какво да кажем. Бруно Фернандес стреля там и пропуска. Само искам да ви кажа, че в предния матч срещу отборът на Лийдс, отново контрола, Манчестър Юнайтед отново получи шанс да изпълнява дуспа и Бруно Фернандес пропусна дуспа. Така че втора поредна изпусната дуспа за Бруно Фернандес. Не знам какво да кажа, хора, не знам какво да кажа за пропуска на Бруно Фернандес. Между другото, изпълни дуспата по много нетрадиционен начин. Бруно Фернандес в повечето случаи това, което прави е да се засилва, след това отскача леко при изпълнение на дуспа, вратаря се хвърля и Бруно Фернандес просто довкарва топката в упразнения вече ъгъл, но това беше ново изпълнение, нов начин, по който Бруно Фернандес изпълнява и това беше грешния начин. Много грешно изпълнение на дуспа от Бруно Фернандес, буквално в обсега на вратаря, който спаси по безпроблемен начин. Да, със сила, но в крайна сметка лошо изпълнен дуспа от капитана на Man United. Резултатът се запазва 1-1, минута 47 вече през второто по време на матча, центриране там. Дали ще има гол за червените дяволи, някаква неразбория там, карамбол. Вратарът на Милан спасява и това е гол за Манчестър Юнайтед в 51-та минута на матча. Вижте каква грешка направи състава на Милан. Подари топката на Патрик Дорго, който сам срещу вратаря вкарва за 2-1. Между другото, докато сме на гола на Патрик Дорго, само искам да ви кажа интересен факт за Патрик Дорго е, че в началото на кариерата си, сега играе като ляв бек и ляво крило, ляво външно крило. В началото на кариерата си Патрик Дорго е играл като централен нападател, така че много добре умее да завършва тези ситуации. Право на Патрик Дорго. Тук, между другото, даже завърши с десния крак, който е по-неудобен крак за него. 57 минута на матча, сега атака за отборът на Милан, отново Чукуезе. Отясно много добре организираха тези атаки по време на матча. Милан, пас там на празна врата, 2-2, 57 минута на матча. Няма какво да кажа. Просто Рубен Аморим е направил отборът на Милан
машина за разиграване на топка. Те между другото играят с формация 3-4-3, както Спортинг Лисабон. Мале, вижте тук колко добро разиграване. Минута 68 отново Чукуезе с левия крак центрира Гонсало Рамос. Новото попълнение на Милан с дебютният си гол в фланелката на русонерите. Страхотно центриране, няма какво кажем. Много опитен португалския нападател на Милан, без никакъв проблем преодоля там вратарът на Манчестър Юнайтед, който е Сен Ламенс, знаете. Това е пълен обрат от 2 на 1 до 3 на 2 за отборът на Милан. Минута вече е 71 и тук ще видим още един гол в полза на Милан. Страхотно двойно подаване, Рубен Лофтус-Чик, доста по-бърз от Лисандро Мартинес, вече навлиза в наказателното поле. Сен Ламенс някакво направи и резултатът става 2 на 4 в полза на Милан 20 минути преди края на матча. Рубен Лофтус-Чик през първото по време стреля 2 пъти, много опасно. Сен Ламенс спаси, но вече при третия път Сен Ламенс нямаше какво направи. Безпомощен е срещу английския играч на Милан. Минута е 73. Това е Хари Магуар, каква топалка на Хари Магуар, стреля там от 20, 25, 30 метра. Вратара със скандално добро спасяване, вече 82 минута на матча. Маркъс Рашфорд тук може да направи резултата 3 на 4. Това съм го изпуснал обаче. Тези положения за Манчестър Юнайтед съм ги изпуснал. Този матч го даваха по телевизията, знаете, ако сте фенове на Манчестър Юнайтед, сте гледали матча. Тук много възможност за Милан да вкарат още един гол, не успяха се възползват. Още една възможност може би за Милан. Минута вече 93-та, отново Чукуезе, Толпи Чага е много добър, отново центриране. Отново възможност за отборът на Милан. Тук играчите на Man United спряха. Павлович ли е това, който стреля там за ясния крак? Не, няма никакво значение. Милан побеждава с резултат 2 на 4 и Рубен Аморим си връща на Манчестър Юнайтед за това, че го уволниха по скандален начин. Ето, че Милан втига трофея. Модрич, капитанската лента, разбира се, че заслужава абсолютно всичко възможно. Само искам да ви кажа, преди да приключи видеото, хора, ето го Рубен Аморим. Наистина много ми... И вие не може да го видите. Аре, сега го виждате. Но като цяло, това, което ми прави впечатление в Милан е, че просто се надявам да спечелят италианското първенство с Рубен Аморим. Аз съм много голям фен на Рубен Аморим. Да, Man United играха слабо, това не е важно. Това матч беше без абсолютно никакво значение. В следващата седмица Man United играе срещу отборът на Hull City, откриващ матч за новия сезон в английската висша лига и се надявам Man United да покаже различна игра този път в английската висша лига.